Здравейте, аз съм Весела и днес няма да си говорим за как да накарам някого да ме харесва, разбити сърца, любови и всякакви такива неща. Ще говорим за нещо, което за съжаление съществува откакто свят светува. Не е контролни оценки и така нататък, а за това как да се справим с хората, които не спират да ни обиждат, държат се зле с нас, говорят зад гърба ни, тормозят ни в социалните мрежи. С една дума, за тормозът в училище. Защо някои тормозят? По различни причини. Някои просто си избират жертва в лицето на по-беззащитно и чувствително дете, като това ги кара да се чувстват по-силни и по-важни, а следователно и много готини и популярни. Други, например, тормозят, защото самите те са били тормозени вкъщи или на друго място и по този начин се опитват да си върнат контрола, като покажат, че и те могат да имат власт и да бъдат важни, а не само да бъдат жертва. За съжаление, в момента има много филми, игри и предавания, в които е показано като нещо много кул това да викаш, да крещиш, да обиждаш другия и в момента това се превръща в модел за подражание. Каквато и да е причината някой да те тормози, знай, че ако те нападат без да си ги предизвикал, ако системно те клеветят и говорят зад гърба ти и те обиждат пред други хора, ти си жертва на тормоз и това е сериозно. Тормозът и насилието пораждат насилие, влияят на самочувствието и водят до депресия, затова трябва да си наясно как да се справиш с проблема. Тормозът в училище не е нещо, което да подценяваш и да си мислиш, че ще отмине. Напротив, трябва да говориш за това и не трябва да се правиш, че не съществува. Не бива да го криеш. Първото правило е да не се подаваш на гнева и да не отвръщаш на агресията с агресия. Въобще не слушай тези, които те съветват, да си го върнеш на тези, които те дразнят с бой или просто като им се отваряш с някакви лоши думи. Напротив, по-добре е да ги избягваш. Просто ги игнорирай. Гледай винаги да си с приятелите си и да не оставаш сам. Също така, добър съвет е да кажеш и на тях да не обръщат внимание на тези обиди. Говорете си и си правете ваши неща. Агресорите се хранят с агресия, така че колкото повече вие се поддавате на това, толкова повече поводи им давате за тормоз. Така че след време просто ще им писне и ще ви оставят на мира, докато за съжаление не си намерят някоя друга жертва. Научи се да се въздържаш и да не издаваш емоциите си. Да, на теория е много лесно да се каже, защото когато те обидят е нормално да се ядосаш, да се изчервиш или да се разплачеш и всъщност за да овладееш тези емоции наистина се изисква време. Най-добрата политика обаче е да посрещаш обидите с каменна физиономия. Когато на лицето ти е изписано «говори си, не ми пречиш», тогава просто агресорът няма как да има полезен ход. Запази хладнокръвие и когато някой се опита да се конфронтира с теб. Просто, както ти казахме, игнорирай го, прави се, че го няма, прави се, че си говориш по телефона и си продължи спокойно пътя по коридор. Внимание! Това, че пред този, който те тормози, се правиш, че все едно нищо не се случва и всичко си е наред, не означава, че пред другите трябва да се държиш така. Точно обратното, тормозът в училище е много сериозен и наболял проблем и за него трябва да се говори с учители, директори, родители, близки и роднини. Възрастните могат да ти помогнат, затова трябва да им разкажеш без страх, че евентуално нещата биха станали по-зле. Помни, ти не си виновен и не си заслужил с нищо подобно обидно отношение. Говори! Казвали сме го по повод на сексуалното насилие, казваме го и сега. Трябва да споделиш с близките си и роднините си, защото колкото повече си мълчиш и прикриваш, по този начин прикриваш самите насилници и всъщност им помагаш. То и то за днес от мен. Можеш да дадеш и ти своите съвети на тези, които се чувстват самотни и слаби и нещастни в училище. Пиши ни под видеото, пиши също така и коментари, както и на нашия сайт и на страницата ни във Facebook. Чао от мен! Весела до следващия път!